Това видео е съвместна инициатива на Сдружение Българска история и Фондация Македония. Втората световна война промени съдбата на милиарди хора по света, от великите държави до най-малките територии. Една от тези големи промени се осъществява в живота на българите от Вардарска Македония, а последиците й се усещат и днес. През периода от 1941 до 1944 година по-голямата част от областта е под административното управление на България, но отношението към нея е като на неразделна част от българската държава. За това говорят два факта. На първо място е тържественото и радостно посрещане на военните части на царството, което красноречиво говори за преобладаващото българско самосъзнание на населението. На второ, това са милиардите левове, инвестирани от държавата в местната икономика. Сред основните противници на българската власт са въоръжените отряди на Йосип Броз Тито и Югославската комунистическа партия, която си поставя за цел създаване на организирано партизанско движение и в Македония. Това става възможно едва след февруари 1943 година, когато в областта пристига един от най-приближените хора на Тито – Светозар Вукманович Темпо. С негова помощ дейци на местния комунистически покраински комитет създават Македонската комунистическа партия МКП и малобройни партизански сили. Възползвайки се от военните успехи на антихитлеристката коалиция от 1943 година и задълбочаващите се проблеми на България, близките до Белград македонски комунисти пристъпват към създаването на македонската държава в рамките на Югославия. За целта те организират учредителното антифашистско събрание за народно освобождение на Македония, което на 2 август 1944 година в манастира Прохор Пчински взема решение за обособяване на Вардарска Македония като федерална единица в състава на появилата се през 1943 година Демократическа федеративна Югославия, впоследствие Народна федеративна република Югославия. Антифашисткото събрание за народно освобождение на Македония изпълнява ролята на законодателен орган, а чрез избрания президиум и на временно правителство. Целта, която то преследва, е не просто изграждането на нова държава, а утвърждаването на македонците като различен народ от българите. Тук трябва да се отбележи, че процесът по македонизация тръгва още преди 1944 година, но до Втората световна война не постига значими успехи. Благоприятни условия за това възникват с преврата в София от 9 септември 1944 година и започналото преди него изтегляне на българската администрация и военни части във връзка с предстоящата война срещу Германия. Тогава се извършват и първите насилствени действия, като македонски партизани нападат отделни поделения и ограбват оръжейни складове. Населението обаче масово изпраща българските войници със сълзи на очите, цветя и провизии за изпът и задава въпроса: на кого ни оставяте? През октомври, след споразумение с Тито, нови български армии навлизат в Македония и освобождават редица градове от германска окупация. Въпреки привидния съюз, при извеждането на българските войници отново се повтарят нападения от партизани, които в много случаи си приписват заслугата за победата над германците. След окончателното напускане на българската армия, местните партизани започват да отстраняват без съд и присъда онези оказвали най-голямо сътрудничество на така наречения български окупатор, а намерилите спасение в България служители на бившата администрация са изловени от офицерите на ОЗНА със съгласие на новото правителство на Отечествения фронт. Най-крайните действия спрямо българите и пробългарски настроените македонци обаче се предприемат в периода 1945-1948 година. Първият и най-директен способ са физическите покушения без съд и присъда. Такива се извършват още през септември 1944 година, но едни от най-драматичните и кървави дни в Македония се разиграват в началото на 1945 година. Началото тръгва с войнишките бунтове в Щип и Скопие от 6-7 януари.
Като причини се сочат нарастващото влияние на Белград в армията и отказа на македонски войници и офицери да се отправят към Сремския фронт за борба срещу Райха. Вместо това, те искат да тръгнат към Солун, т.е. Егейска Македония. Според Лазар Колишевски, един от водещите функционери на МКП и двигател на дебългаризацията, истинската причина са великобългарските елементи, като бригадата в Скопие е съставена от бивши български войници, които никога не са били партизани. В Щип бунта е потушен със силата на оръжието, но съществуват и твърдения, според които една част от разбунтувалите се оттеглят след преговори. В столицата генерал Михайло Апостолски усмирява войниците и кани водачите им в офицерския дом на преговори, където обаче те са обезоръжени, а по-късно отведени и разстреляни по заповед на Темпо. Когато войниците разбират за съдбата на своите командири, около 1000 от тях тръгват към градския център, но са прогонени от картечния огън на сръбски войници. Загиват десетки, а арестуваните са над 900. По същото време на 7 януари, Рождество по юлианския календар, започва саморазправа срещу пробългарски настроени хора или такива с българско самосъзнание. Убийствата продължават близо седмица, а събитието става известно като Кървава Коледа или Кървав Божик. По различни сведения, само във Велес, Куманово и Прилеп са убити над 140 души, а кланета се извършват още в Скопие, Щип, Битоля и други големи и малки населени места. Днес се сочи, че жертвите достигат до 1200 души. Други дори поставят още по-голяма цифра, но точните данни за сега остават неизвестни. Друг трайно практикуван способ са съдебните процеси. През есента на 1944 година започват да функционират първите военни съдилища, пред които са изправени така наречените военнопрестъпници и народни неприятели. Между края на 1944 и началото на 1945 са издадени десетки, а в някои места и стотици смъртни присъди. Обвиненията най-често са от общ характер. Липсват конкретни деяния на обвиняемите, но всичко се концентрира около сътрудничество с българските власти или подпомагане на България. През април 1945 година се гледат делата по приетия в началото на годината закон за съдене на престъпления против македонската национална чест. Съобразно неговите разпоредби за обвиняеми се привличат всички онези накърнили македонската чест по време на българското управление. Целта на закона е чрез една неясна и широка формулировка да се обхванат и осъдят възможно най-много хора от елита на така наречените българофили. От публикации в македонски вестници разбираме, че в големите градове като Щип, Битоля, Прилеп, Велес, Охрид и други има 38 смъртни присъди и над 300 строг тъмничен затвор. Списъците обаче вероятно са много по-големи, за което може да се съди по бурните протести на населението, чието мащаб и начин на потушаване също остават неясни. По твърдение на Евтим Гашев, само през 1946 година в централния затвор на Скопие лежат 1000 души без повдигнати обвинения, а в Идризово – 800. Според него, сред политическите затворници най-многобройни са онези, чувстващи се като българи. Наличната информация говори, че само от август 1945 до май 1946 са проведени 17 422 дела с наказателен и граждански характер. Без обаче да става ясно колко от тях са срещу така наречените народни предатели. Нов удар за македонските българи е нанесен с закон от 3 август 1945 година, позволяващ на бившите сръбски колонисти от междувоенния период да се върнат на старите си местопребивавания. Отново избухват протести, но до края на следващата година над 2900 сръбски колонисти се установяват във Вардарско, като български историци смятат, че броят им вероятно е по-голям. Дебългаризацията на Вардарска Македония се осъществява и чрез промяната на езика. Така наречения македонски език е официално приет на събранието от 2 август 1944 година и в последствие досъчинен от специална комисия.
За основа се приема скопско-велешкото централно наречие, съчетано с сръбската азбука – караджицата. Премахват се български букви като Ъ, Я, Ю и Щ, за да бъдат сменени от сръбските Дж, Дз, Л и латинското Джей. Идеята е да се създаде език възможно най-отдалечен от българския. Именно за това ръководството на МКП порицава първия вариант на езиковата комисия, който не включва сръбската кирилица, а на съставения буквар за македонските училища се дава определението, че е написан на език твърде сходен с българския. Паралелно с налагането на така наречения македонски език се вземат мерки за изкореняване на българския. Това става чрез забрана за разпространяване на българска литература и премахване на български надписи от училища, църкви, паметници. Към началото на 1945 година вече тече мащабна акция за промяна в фамилните имена, в чийто край най-често се поставя окончанието «ски» за сметка на «ов» или «ев». Населението не приема безропотно югославския македонизъм и създава тайни организации. Първата такава възниква в Скопие през пролетта на 1945 година, начело с юриста доктор Константин Терзиев, доктор Васил Иванов и доктор Коста Тренчев. Целта, която си поставя, е да обедини трите краища на Македония и да извади страната от Югославската федерация. Според тогавашни вестници става дума за възстановяване на ВМРО. Същата година Коста Хрисимов Смилец, доктор Илия Чулев и Наум Златаров дават началото на Демократичния фронт за Македония Илинден 1903, чиято цел е да спре обезбългаряването. До есента на същата година двете организации обаче са разкрити и разбити. Докато трае всичко това, Белград се възползва от слабостта на София и със съгласието на кабинета на ОФЕ и най-вече на Комунистическата партия провежда образователна и културна македонистка пропаганда в Пиринския край. На първото следвоенно преброяване от 1946 година българите в Пиринско са принуждавани да променят етническата си принадлежност. И така 160 641 се записват като македонци. Краят на тази политика започва едва с настъпилия през 1948 година разрив между Тито и Сталин, в който България застава твърдо зад СССР. В отговор, Югославия отправи обвинения в фалшифициране на историята и културата на македонците и изопачаване борбата им за освобождение, макар до тогава българското правителство да прави точно обратното. Тези коментари възникват във връзка и с положението във Вардарско. Според доклад на ЦРУ от 9 ноември 1948 година, разривът оказва влияние върху хората в Югославска Македония, които традиционно имат българска гледна точка. Тито отговаря с масови арести и заточения в лагери като Голи Оток, за да се справи с опасната ситуация. А това, казват от ЦРУ, кара значителен брой македонци да потърсят спасение в България. Така през 1945-1948 година властите успяват да се отърват от най-активните представители и поддръжници на българите, същевременно полагайки основите на новата държава. През 1946 година е приета и Конституция, в която е обявена Народна република Македония. За онова голямо мнозинство българи, които не попадат под ударите на репресивната система, остава тежък избор и голяма част от тях решават да се приближат към македонистите. Причините са няколко. Страха и заплахите на репресивната машина в Македония, завръщането на сръбските колонисти, а за разлика от времето преди Втората световна, ВМРО е разбита и не може да оказва влияние. Друга, много важна причина е, че когато България признава македонско малцинство на собствената си територия, тя фактически изоставя българите и във Вардарско. Годините между 1950 и 1970 година са време на окончателно утвърждаване на македонската идентичност, за което значително спомагат трудните отношения с България и новото специално място на Югославия в международната система. За това допринася и новата македонска конституция от 1963 година,
приета заедно с новите основни закони на федерацията и останалите федеративни републики. Официалното име на страната става Социалистическа република Македония. В преамбюла на Конституцията се споменават народностите на македонци, албанци и турци, но от българи няма и следа. Още през 50-те започва нова вълна от фалшификации на българската история и антибългарска кампания. София протестира и в нота до Белград обръща внимание върху потискане на македонците с българско самосъзнание и забраната да се говори на български език. През август 1950 година властите разкриват значителна част от мрежата на ученическата организация Правда, поставила си за цел опазване на българското самосъзнание. Година по-късно са разкрити и други нейни клонове, като в някои случаи членовете им са директно разстрелвани. Политиката на властите в Скопие е да не проявява толерантност и към най-малките прояви на българщина. През 1970 година в Щип се води дело срещу Тодор Манасиев и дъщеря му Плиска, студент по славянска филология в България, върнала се, за да посети болния си баща. Две са версиите относно причината за ареста й. Първата, защото прави грешката да вземе учебниците си, написани на български език. Според втората, тя членува в таен кръжок, изучаващ обективно историята на Македония. Пред съда се определя като българка и е осъдена на година и половина затвор, а баща й на 2,5. Освен тях, по-късно са арестувани над 20 души. Следващите 10 години не носят значителни промени. Към края на 70-те се подема нова мощна кампания против България, в която са ангажирани освен медиите и новосъздадените научни институти. Предприема се съдебно преследване на хора, които в миналото са били осъждани за антинародни или открито български прояви. През 1972 година писателят Панда Евтимов е осъден за участие в нелегална група, целяща постигане независимост на Македония и поддържаща връзки с България. Той обаче е по-известен с това, че през 1956 година съобщава на властите в София за намерения битълски надпис на цар Иван Владислав, за когото е изписано, че беше българин по род, внук на Никола и на Рипсимия благоверните, син на Арон, който е брат на Самуил, царя самодържавен. За тогавашната си постъпка получава 7 години затвор. Става пределно ясно, че във Вардарска Македония вече е израснало едно ново поколение, възпитано в духа на югославския македонизъм и отричащо българските си корени. На 4 май 1980 година умира Йосип Броз Тито. С неговата кончина притъпените противоречия между югославските народи излизат наяве и постепенно водят до процес на дезинтеграция в федерацията. Надигането на различните национализми в Югославия се отразява отрицателно върху онези македонци, пазещи все още българското си самосъзнание. Срещу тях се отправят заплахи, извършват се убийства, а материали против България не спират да излизат. С разпада на СССР и края на Студената война възникват надежди за промяна на положението в Югославска Македония. Те обаче се оказват напразни. Година след македонската независимост от 1991, след антибългарски процес са осъдени Георги Калозаров, Крум и Гоце Чушкови и други по обвинение в запалване знамето на Югославия и противопоставяне присъствието на югославските части в Македония. Съдбата на българите във Вардарска Македония до голяма степен е предопределена от хода на Втората световна война. Застанали на страната на победителите, Югославската комунистическа партия и нейните подчинени македонски комунисти могат да развият своя проект за македонска нация без особени външни затруднения. Днес може само да гадаем относно точния брой на убитите, осъдени на затвор или депортирани, както и колко точно от тях се определят като българи и колко просто изпитват положително отношение спрямо България. Причината за това се дължи на факта, че тайните югославски архиви все още са затворени, а с тях и пълната истина за събитията след
1944 година.